5 държави. Близо 8000 са потвърдените заявления на българите зад граница. Тези, които са пропуснали до 29 април да подадат писмено заявление, могат да гласуват с документа за самоличност и да представят декларация по образец. Трудно е да предвидим на този етап как ще гласуват за Европейски парламент българите в чужбина, но като цяло у нас се очаква малко хора да отидат до урните. Защо? Ще попитам сега политолога Иван Начев, който вече чака на пряката ни телефонна линия. Добър вечер, господин Начев. Добър вечер. Според повечето социологически проучвания, които излязоха през последната седмица-две, избирателната активност у нас и тази сред младите хора в целия Европейски съюз се очаква да бъде ниска. Вашият коментар. Има две причини, поради които избирателната активност се очаква да бъде ниска. Първата причина е свързана изобщо с отлива от, така да се каже, от политическото. Липсва интерес към политиката в младите хора. Голяма част от младите хора са утвърдени от политическите елити, които ги управляват. Голяма част от младите хора в много държави и членки на Европейския съюз, включително България, трудно могат да си намерят работа, след като завършат, да кажем, средно училище или висше образование. И втората основна причина е, поне за България, че действително политическите елити и предишните евродепутати не успяха да обяснят на нас като граждани, в това число на тези млади хора, например, които за първи път ще гласуват сега, какво представлява Европейския парламент, за какво гласуваме. Много от нас изобщо не си дават сметка, че всъщност ние гласуваме в момента наистина за нашето европейско бъдеще, защото избираме едни хора, които в следващите 5 години, т.е. почти до 2020 година, не само ще ни представляват, би трябвало да ги отстояват, но всъщност те ще създават правила и ще участват в целия процес на законодателствуване в Европейския съюз. Нали? Това е важният момент и това нито предишните, забележете, евродепутати, нито сегашните кандидати някак си го обясняват на българските граждани. А избирателната активност ли ще е ключът за този вот? Вероятно, ако е ниска, малките партии ще имат по-голям шанс и ще спечелят. По-скоро кампанията ще бъде, как да кажа, ключа към вота, тъй като избирателната активност винаги средно за Европейския съюз, да кажем при последните два избора, е около 40%. В този смисъл няма голям проблем с избирателната активност, но има проблем именно от гледна точка на това, че фактически, когато е ниска избирателната активност, или само големите партии влизат в парламента, в Европейския парламент, или има, разбира се, вероятно за малки партии да влязат, но това означава действително голяма мобилизация на избирателите. Ние забелязваме, да кажем, в България, че някои малки партии или ново появили се политически субекти именно на това разчитат да проведат една активна избирателна кампания, за да могат да привлекат повече гласоподаватели. Понеже обръщате внимание на кампанията, каква кампания очаквате? На мен ми се струва, че на този вот няма да има много рязания на ленти, както е било в предишни предизборни кампании. Да, тя започна твърде вяло в кампанията и от двете страни, можем да кажем, има предвид двете големи политически партии, които си оспорват първенството, но във всички случаи аз лично очаквам тя да се засили и особено в последните седмици преди изборите може да се окаже, че ние пак ще станем свидетели на компроматна война, както винаги е ставало. Разбира се, това пак зависи доколко самите политически партии виждат възможност да спечелят, защото една компроматна война може да активизира, да кажем, избирателите на противниковата партия, а не толкова собствената ти партия, тъй като знаете, че когато ви атакуват, съответно избирателите или хората, които ви симпатизират, се мобилизират и отиват да гласуват. Така е, но може ли една компроматна война да доведе до предсрочни парламентарни избори, сценарий, който някои предвещаха, че ще се случи?
По-скоро резултатите от изборите могат да доведат до предсрочни парламентарни избори. Според мен към днешна дата със сигурност в Европейския парламент ще влязат трите големи партии. Имам предвид съответно ГЕРБ, БСП и Движението за права и свободи. И има вероятност да влязат някои по-малки партии, националистически най-вече партии, тъй като те обират един вод, който някакси последните години не беше представен. Съответно, предсрочни парламентарни избори може да има и в двата случая. Да кажем, ако ГЕРБ спечели, имам предвид, има един депутат повече от другите, нали, това ще бъде представено като печалба в България. Всъщност тогава може да има основания да иска парламентарни избори, извънредни парламентарни избори. Но ако спечелят БСП и Движението за права и свободи, това може да закрепи правителството, но може да бъде и обратното, те да се опитат да акумулират отново тази победа, не през есента, а най-вероятно малко по-нататък, тъй като вижте, много е важно да се дадем сметка, нали, това, което всички ние трябва да го знаем, че никой няма да рискува създаването на следващата Европейска комисия с предсрочни парламентарни избори, тъй като за да има легитимно излъчен кандидат, включително от България, нали, като държава членка, трябва да има легитимно избран парламент. Благодаря ви за този коментар. Това беше политологът Иван Начев за предстоящата битка за Европейски парламент. Сега още на политическа вълна, но с